Тук има някакъв вълшебен кръг. Вълшебен. Магичен. Вълшебен кръг. Сред буките на Странджа. Ето го мястото. Прекрасно. Ето ги буките на Странджа. Ето ги. Знаеш ти тайните. Видя ли борбите ни? Видя ли природата, красотата? Видя ли много? Знаеш ти много, пазиш ти много тайни. Зад привидната зеленина тук има тайни. Прекрасни, велики